Давай. Давай, можеш. Давай. Давай, момиче, давай! Давай! Дай! Дръж! Браво! Давай, момиче! Давай! Един то. Давай! Давай, дръж! Браво! Ох, Руби, моля ти се. Ей, като харесвам някой, почвам да се пота, Направо ви казвам, положението е много стресиращо за мене. Като ми харесва някой, ще играе. Давай, Руби, давай, момиче, давай. Не! То филм съм го гледала хиляди пъти. То филм съм го гледала. Мамка му. Ей, се харесвам някой много. Все много искам да се справи. И това се случва.